За него ми разказваше някой, кой беше един писател, вече сега ще се сетя сливам след малко. Казва, отиват някъде с Радой, примерно пътуват литературно чете, да кажем в Плевен. Спират в Плевен и Радой казва, това е еди кой си, той е братовчет на еди кой си, еди кой си. Идва един казва, здравей Радой, той казва, това е пък еди кой си. И ще казвам, чуш, че той познава всички хора с роднините и всички го но всички го познават него. Пътуването с Радой той е невъзможно, защото то спира, нали, вече хората не го пускат. И той има на всеки какво да разкаже. Невероятна фигура е Радой, ето от тези, за които разказахме, но има много други. Добре, хубаво е, че повечето училища у нас носят имена на велики писатели. Добре, защо няма имена на училища, които са на велики сатирици? Защо няма на хумористи? Защо няма... Има само едно изключение Алеко. На Алеко има, да. Защо няма училище Радой Ралин? Защо няма Чудомир? Интересно, какво да кажем за много този кръг от едни млади български, много талантливи момчета ме вълнува от 20-те години в Германия. Германия след войната, едно рухване, пълен експеримент. Нали? Тогава дадаизма, сюрреализма, модерна, експресионизма влизат. И те с шепи, нали, ходейки на лекциите си, черпят от всичко това. И той тогава иска да направи първия модернистичен роман в българската литература. Неговия дилетант, който е нещо и като Денди, който се носи из въздуха по зени жици. Абсолютно сюрреален, някъде подобен на Цинцинатца, можем да кажем, някъде подобен на други персонажи. По един формалистичен начин, нали, всичко това се разгръща. И е толкова странно, че никой не желая да си купи този роман. Той го издал за своя сметка, разбира се, в библиотека Стрелец. И тиража седи в един съндък на неговия дом на булевард Христо Ботев номер 1. Когато идва бомбардировките на София, взривната вълна удря съседна сграда, но пък тавана изстрелва всичко това и целият Христо Ботев е с бройки в снега на дилетанта, които той се опитва да събере. Тиража практически изчезва. До тогава има 10 бройки. До ден днешен това е една от най-търсените български книги. Някой смята, че са останали примерно 50 бройки. Но ето